Защо? Кажете защо? Предаде България, Борисе. Бащина слава предаде. И бащина чест. Лош закон даде. Но Тангра вижда. Древната вяра предаде. Славният Тангра предаде. Боилите верни предаде. Покорни славяните бяха. Направи ги равни пред Бога, а равни не са подчинени. Правата боилски отнени. Изконните наши права. А ти защо, велемощни боиле? Тьфу! Главата му искам. И смърт на рода му. Жена му. Децата, слугите и целия му род. Главата му искам. И смърт на рода му. Жена му, децата, слугите и целия му род. Главата му искам и смърт на рода му. Жена му, децата, слугите и целия му род. Петдесет и двама боили ги няма. А общо трябват ни 100. 48 останаха. Как ще попълним Великия съвет? 52 славянски боляри на тяхното място да дойдат. От всяко славянско племе верни люди да имам.